телевизия Европа. Гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров, а вие имайте предвид, че след броени часове, в полунощ китайско време, настъпва китайската нова година. Това е годината на кучето. Споменахме преди дни за настъпващата китайска нова година по повод разменените взаимни поздравления между генералния секретар на Китайската комунистическа партия и президент Си Цинпин и неговия виетнамски колега по повод и на това, че отношенията между двете комунистически партии значително са се подобрили и няма и сенчица от това напрежение, което преди 39 години беше белязано с китайско-виетнамската война заради режима на червените кхмери в тогавашна Кампучия, както се наричаше днешна Камбоджа. И за да отбележим с поглед към Китай, китайската култура, отношенията България-Китай, всичко това, което ще бъде много приятно като повод да се размишлява в контекста и на настъпващата китайска нова година, мой гост е доцент доктор Антония Цанкова, преподавател по китаистика в Софийския университет и до няколко години, до преди няколко години, директор на Института Конфуций. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. Това е много симпатично, много екзотично да се говори за Китай. Какво обаче днешните български поколения не просто искат да научат, а са допуснати да знаят за Китай, защото на времето това беше много ограничена зона на познание? В момента Китай предизвиква все по-голям интерес в световната общественост като цяло и в България, разбира се. В България има възможност да се изучава китайски език, китайска култура на различни нива, под различни форми. Ако започнем с университетското образование и специалности, в Софийския университет е открита специалност китаистика от 1991 година, по-късно в Великотърновския университет и след това и в Пловдивския университет са открити специалности по приложна лингвистика с изучаване на китайски и друг чужд език. Като в Софийския университет тази специалност се нарича китаистика, защото освен стандартните филологически дисциплини, включва и по-широк спектър от предмети, свързани с историята, етнографията, културата и изобщо Китай е една вселена. Ние не можем да изучаваме само филологията, ако не познаваме добре всички останали страни от традициите, историята, културата. Това е на ниво университетско преподаване като специалности. Също така се предлагат курсове по китайски език за широката общественост, най-вече в институтите Конфуций, които са два за България, в Софийския университет е единия институт и в Велико Търново. Да. И в Велико Търново. Освен тези открити курсове по китайски език, институтите Конфуций сътрудничат с училища, с доста училища в България, в различни градове, където се преподава китайски език също в различни форми. Това могат да бъдат факултативни часове, избираеми курсове съответно, а също така и специализирано преподаване с хорариума на езиковите гимназии. Тоест има няколко гимназии, които са езикови гимназии с китайски език. Солидна ли е или поне достатъчна ли е подготовката, която да позволи общуване на китайски език? В гимназиите. В специализираните гимназии децата получават една доста добра подготовка и тези, които са мотивирани и се занимават сериозно, след завършване на средното си образование, биха могли доста добре така да използват китайски език, да общуват
И разбира се, има нужда от надграждане, защото за никого не е тайна, че китайски език е доста по-сложен, отколкото познатите ни европейски езици. И съответно той изисква повече време, повече търпение, повече работа. Така че общо взето за 5 години в гимназиален курс се усвоява една добра основа, но все още не е достатъчен за по-задълбочена така работа. Но за едно битово и малко над битово общуване е напълно постижимо, дори за четене на разкази, някакви по-кратки литературни произведения. Да. Сега ще покажа ваша научна книга. Тези възрожденци от изток-запад просто наистина поклон пред тази активност и усилия, защото това е морфологична система на съвременния китайски език. Значи, освен вас като автор, мен като читател, живот и здраве, Снежина Гогова, Бора Беливанова, София Катърова и една група други преподавателки и преподаватели, такъв средностатистически български читател, какво би узнал от такава книга? Книгата съдържа няколко основни части, като в уводната част и в първата глава е представена в сравнителен план граматичната система на китайски език и с акцент върху морфологичната структура на езика, така че тя има един общо познавателен и сравнителен характер за лингвисти, хора, които се интересуват от езици, биха могли да разберат какво представлява структурата на китайски език, с какво тя е различна от, да кажем, индоевропейските езици, как е протичало опознаването на китайската граматика и китайски език, изучаването... Като историческо развитие. Да, точно така. Мисля, че това е едно от ценните неща в книгата, защото всъщност категориите в индоевропейската граматика са създадени на базата най-вече на латинската и гръцката граматика и най-общо казано въз основата на европейските езици. И съответно традиционната лингвистика борави с категории, които са трудно разпознаваеми в китайски език. И при този сблъсък системата, която е изградена в традиционната лингвистика и реално материала на китайски език, възникват доста сериозни теоретични проблеми. И ние сме се опитали да разгледаме историята на познаването, изучаването и структурирането на знанието по китайски език и да набележим новите тенденции в езикознанието, които са все пак към разширяване на рамките на класическото индоевропейско, класическата индоевропейска лингвистика, така че тя да има по-универсален характер и съответно да допуска в описанието си и системи, които се различават, езикови системи, които се различават от стандартно възприетите, за основа индоевропейски езици. Не само граматика и синтаксис, но и самата структура на иероглифа е много специфична и това носи ключово познание за хора, които по принцип се интересуват от езикознание, защото категорията ключ, например, която на хората, които са изучавали, е добре известна, не съществува в друг език, поне доколкото ми е известно, освен, разбира се, производните японски и корейски, но не мога да се подпиша за тях. Ами да, всъщност ключ китайската... И пао-циалия, пао е ключ човек и звуковата част. Наистина китайската графична система е уникална, единствената запазила се до наши дни иероглифна писменост, която е възприета исторически, е заимствана в Япония и в Корея,
през определен период и в други страни от Източна Азия, след което някои от тези страни развиват собствени графични системи, но така или иначе в чист вид, нали, съхранена от дълбока древност до наши дни, единствено остава китайската иероглифна писма. С една реформа обаче, както е известна, Хан Юлън за Пенингайга 58 година, която обаче е съкращаване на елементите в иероглифа. Да, съкращават се елементите, но концепцията на писмеността остава, както вие казахте. Тя е комбинация между идеографичен елемент и фонетичен. Да. Така че самата структура на иероглифа съдържа в себе си известна информация за значението на, точно така, на иероглифа. Звука и значението просто взаимно се допират и дават... Да, разбира се, има и чисто идеографически знаци, има и комбинирани. Историята на развитието на иероглифната писменост също е много интересна и това е една знакова система, която наистина кодира в себе си, за разлика от европейските езици, не само звук, но и смисъл. Но вие като човек, който сте оглавявала Института Конфуций, имате отношение към китайската литература. Няма как да не сте изучавали, макар че сте строго профилирана в нещо, което е по-сложно. Това е, образно казано, математиката на филологията, нали, езикознанието. Мисля, че вие бяхте домакин на китайския Нобелов лауреат Мо Йен 2014 година. Да, точно така. Ние имахме щастието да поканим да посрещнем китайския Нобелов лауреат по литература, професор Мо Йен, който гостува в Софийския университет по покана на Институт Конфуций в края на 2014 година. Изнесе открита лекция в Софийския университет и беше удостоен с доктор хонорис кауза на Софийския университет. Имахме редица срещи, литературен форум, така че това е едно голямо богатство за нашата общност и едно наистина много интересно и пълноценно общуване с... Един такъв въпрос. Оцелял ли е Мо Йен из лабиринтите на различните кампании по време на периода на Мао Цзедун, културната революция особено? Или просто е човек използван като емблема за режима, защото всъщност той има много особено творчество. Там просто има едно загатване, политическото присъства много дискретно. Да, аз смятам, че Мо Йен е една уникална в духовно отношение личност и уникална като съдба също, защото човек остава с впечатление, че въпреки, че той е преживял най-тежките моменти по времето на културната революция и маоизма, той ги е надживял по един много високо духовен начин и в никакъв случай не ги описва с злоба или с противопоставяне, а ги описва наистина като един голям и задълбочен творец, деликатно, дискретно, без осъждане. В никакъв случай не може да се усети някаква нотка на осъждане, дори на протест. А едно пречупване през призмата на твореца, който вече гледа на нещата от една съвсем различна гледна точка и всъщност с една дълбока хуманност, с едно дълбоко разбиране на това, което се е случило в този период, без лична злоба, без вглъбяване в собствения си в собствените си трагедии, нали, които той е преживял, защото наистина неговата съдба е много жестоко белязана. Той е бил изключен от училище, не е имал никакъв достъп до образование, преминал е през всички най-тежки моменти, нали, за едно дете и младеж. Изградил се е сам, благодарение, както споменава и той,
на много така дълбоко душевната си майка и е надраснал личната злоба и има погледа на един истински творец и аз лично не смятам, че той е човек, който се оставя да бъде използван като някакво лице. Просто това си е лично преживяно и достигнато до някаква висота, която не е свързана с някакви политически, идеологически или други цели. Опитвам се да постигна отговор на въпроса как са се умяли да се издигнат над спомена за трагедията, защото Дън Сяопин е същия пример, знаем историята с неговия син. Въпреки това, не само, че няма злоба и трагизъм, а просто той е погледа на съвременен Китай към бъдещето. Когато преди години се занимавах активно, този роман на Дин Лин, авторката на Слънце грее над река Сянган, когато получава сталинска награда за този роман, но тя минава по сходен път в лагери с много перипетии. Много бях впечатлен от Джейси Ашаниен за Магоа, как изкарах тези 20 години. Просто разтърсваща драма. Значи има два полюса. Хора като мой Ен, които много дискретно говорят за това, и хора като Дин Лин, които са като буря в буквализацията на преживяното. Ами, тук може би се пречупват и спецификите на всяка една личност, но като цяло на мен ми се струва, че за хора като Мой Ен или Дън Сяопин или други преживяли лични трагедии и много тежки моменти в епохата на Маоизма, извинявам се, и на културната революция. По принцип има така заложена в китайския менталитет такава черта за надмогване на личното аз и за приемане на нещата такива каквито са в техния естествен ход и всъщност и един така спокоен прагматизъм и гледане към така поглед към възможността да направим нещо по-добро, да се издигнем над слабата и да вземем най-доброто от това, което можем да реализираме в бъдещ момент. Доцент доктор Антония Цанкова, разговаряме за Китай, китайската култура, бъдещото, българското отношение към Китай, бъдещото развитие на тези отношения. Този разговор ще продължи след минутите за новини по телевизия Европа.